Кметът на Стара Загора Живко Тодоров би първият училищен звънец, с което постави началото на новата учебна година в реновираното с европейски средства средно училище Железник, което е и най-голямото на Балканите. Едно прекрасно училище и Железник, и Иван Вазов, и Девето основно, и още други училища и детски градини, които се обновяват в момента. И най-радостно е, че децата са усмихнати, щастливи, учителите, родителите. 50% е сградата, останалите 50% е съдържанието, с което ще напълнят учениците и учителите тази сграда. Така че им пожелавам успех, да са живи и здрави и на добър час. Живко Тодоров сподели спомените си от първия учебен ден. Бях много оплашен първоначално, защото беше нова установка, но пък после бързо влязах в час и беше, може би, един от най-прекрасните мигови живота ми да прекрача училището, защото ми е оставало много хубави спомени. Кметът на Стара Загора откри учебната година в обновеното средно училище Иван Вазов, където получи благодарности за модернизираната база от родители и близки на ученици. Супер! Да. Благодарим! Първи учебен ден на всички! Честите на вас! Само хубави неща желая на всички ученици, на всички учители и на всички загрижени за общината и за образованието. Хубав ден! Добре дошли и благодарим за страхотното училище, което и аз благодаря. Направи. Прага на класните стаи в Старозагорските училища прекрачиха над 14 500 ученици. 1350 от тях са първокласниците.